Моята войска премина Дунава и влиза сега във вашата земя, дето тя много пъти се е била за облегчение бедственото състояние на християните в Балканския полуостров. С мое повеление храбрата моя войска е натоварена да огради за довека вашата народност и да ви оздрави ония свещени права, без които не може и да се мисли за мирно и правилно развитие на вашия граждански живот. Тия права вие сте спечелили не с сила на въоръжен отпор, а с скъпа цена на вековни страдания и мъченическа кръв, в която така много време сте тънали вие и вашите покорни бащи и деди. Вие преминувате сега дни приснопаметни за вас. Ударил е вече часът на освобождението ви от мюсулмански и безправни гнет. Слушайте руската власт, изпълнявайте точно нейните нареждания. В това е вашата сила и спасение. Александър II, 1877 лето, юни. В 2 сутринта на 27 юни, нов стил 15 юни 1877 година, руски войски преминават Дунава при Зимница срещу Свищов. Започва дебаркирането на основните сили на руската армия. Всъщност първият десант е предприят 5 дни по-рано, в Северна Добруджа. Но той не е свързан с мащабните бойни действия. Целта му е да заблуди командването в Цариград за евентуалната посока на руското настъпление и така да блокира османските войски в района Русе, Силистра, Шумен, Варна. Затова десантът при Свищов се смята за начало на същинските бойни действия от руско-турската война на Балканите. Преминаването на Дунава при Свищов е подготвено внимателно и при пълна секретност. Затова има и бърз успех. До зазоряване на 27 юни руските части успяват да отвоюват удобен плацдарм за по-нататъчното прехвърляне на войските. Въпреки първоначалната си съпротива, османският гарнизон е принуден да отстъпи без бой Свищов. В това първо сражение на българска земя загиват 912 офицери, подофицери, войници и матроси от освободителната армия. В 3 след обед русите влизат в изоставения от противниковите части град, посрещнати възторжено от българското население. Свищов е първият български град, освободен след 5 века османско владичество. 6 дни по-късно, на 3 юли, Свищов за първи път посреща и българска войска. През Дунава се прехвърлят дружините на българското опълчение. Веднага след освобождаването на Свищов, руското командване пристъпва към изграждането на 2 понтонни моста на реката, по които да преминават настъпващите части. Така Свищов се превръща в една от най-стратегическите точки по време на войната. Всъщност това е единственото място, през което по суша може да бъдат прехвърляни военни подразделения, боеприпаси и продоволствие. Превземането му от противника би обрекло на неуспех по-нататъчните бойни действия. Затова са взети сериозни мерки за обезопасяването на 2 моста с минни заграждения по реката и артилерийски батареи по брега. На 4 юли, една седмица след като руските части превземат Свищов, започва настъплението им по течението на Янтра към старата българска столица Търново. 3 дни по-късно, на 7 юли, отрядът на генерал Гурко освобождава Старопрестолния град. В същия ден руски кавалерийски части влизат и в Севлиево. На 12 юли предният отряд на Гурко започва настъпление през Прохопевка и Боаз и на 17 юли руските войски вече са оттатък Балкана. От десанта през Свищов са изминали едва 20 дни. Ентусиазирани политически и военни кръгове в Русия и Румъния вече пресмятат скорошния край на войната. Но не би. Въпреки първоначалния си победоносен марш на юг от Дунава, руската армия попада в задънена улица заради стратегически грешки на своето командване и силната съпротива на османските части, които на места започват контратака. След превземането на Никопол на 4 юли, командващия западния отряд генерал Николай Криденер получава задачата да настъпи към Плевен, но прави фатална грешка, като решава да даде почивка на войските си. През това време Осман паша безпрепятствено прехвърля от Видин 23 000 войска и започва да строи укрепителни съоръжения по плевенските височини. Руското командване все още не подозира, че му предстои няколко месечна обсада на Плевен. Междувременно предният отряд на генерал Гурко е принуден да отстъпи от района на Стара Загора и Казанлък и да се върне на позиции
по Стара планина. Така, въпреки първоначалните прогнози, че войната ще приключи само за няколко седмици, тя се проточва цели 8 месеца и Османската империя капитулира едва през март 1878 година.